Скъпи приятели на Party Mix, вече един час сме заедно. Само добро настроение, готини зоди, обаче на мен от толкова звезди, толкова съдби, направо ми се отвори третото око, но е време, разбира се, да чуем какво вещаят звездите на нашата и ваша любима телевизия FanTV, а Алена, разбира се, ще ме светне точно в това. През 2016 година за телевизия FanTV предстои една невероятна година, свързана с много работа, много положителни емоции, много успехи, много глобални промени. Държа да подчертая, че от тази 2016 година зависят следващите 9 години на телевизията. Това, което ви очаква, са нови изпълнители, нови предавания, нова позиция в публичното пространство и естествено много нови зрители. Така че бъдете активни, гонете тези цели, аз ще се радвам заедно с вас. Пожелавам ви една невероятна година и ви стискам палци следващия декември. Дай Боже, отново да сме заедно и да направим хороскопа за 2017 година, която е година на Слънцето, а за вас вече е година на хармония и стабилизация. Да се поздравим с вашите успехи от 2016-та. Много благодарим от целия екип на FanTV, а вие, скъпи приятели, бяхте с Party Mix, но както чухте, Алена каза, че ни очаква много работа. Аз съм потънал душия от работа, така че е време да приключваме днешния специален брой и ви очаквам следващата седмица отново Party Mix специално за вас с най-готината музика. Чао!